продължава издирването на мистериозен хищник, който броди край Шуменското плато. Черен, нали? Откриха ли експертите следи от избягалото животно? За хората, опашка. които живеят в този район, ще ни каже сега Мартин Георгиев. Марти, здравей! Черен леопард. Леле. Здравей, намирам се на Шуменското плато, където е едно от КПП-тата и отцепеният район. Много дълга опашка. Виж го, не го изстрахи. Специални примамки. Не знаме. Бах ти. Черен леопард. Мялбе, пис-пис и тем подобни, колко са опасни. Не знаме. Не само тази реакция, въобще контакта с такъв тип животно Аз е... го снимам. Бе, ако тръгне, мисля, че напам. Сю! Честиха. Ай за мен. Бах ти. Черен леопард. Черен, нали? Мяле! Няма да може да избяга. Аз го снимам. Виж го, не го изстрахи. Ай за мен.